Тежък, може би до известна степен очакван шамар за Манчестър Юнайтед, който Тимът получава от Брайтън, защото класата на тима на Роберто Де Зерби е неоспорима. Става въпрос, че на управленско ниво Брайтън е в съвсем друга орбита спрямо Манчестър Юнайтед. Самият факт, че Де Зерби може да се лиши от услугите на основни футболисти, да направи 6 промени спрямо победата с 3-1 срещу Нюкасъл и отново да надиграе по подобен начин Манчестър Юнайтед е красноречив за отличното положение, в което се намира Брайтън и в плачевното състояние, в което се намира Манчестър Юнайтед по отношение на ръководенето на клуба на най-високо ниво. Фъргюсън. Ханибал Мешпри ще получи жълт картон за това влизане, въпреки претенциите на тунизиеца, че е играл с топката. Добро поемане от Фъргюсън, няколко пъти се огледа откъде може да дойде опасността. Чукна топката в последния момент, преди Ханибал да влезе остро в краката.